Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес ще ви покажем два града, община Омуртаг и град Силистра. Желая ви приятни минути! Казвам се Ишреф Хасанов Ишрефов, кмет на община Омуртаг, втори мандат. Умерена беше кампанията, нямаше проблеми, нормално протече изборния процес. Благодаря на всички избиратели за подкрепата. Първия мандат беше много тежък. Заварихме общината с много големи задължения. Направихме оздравителна програма и успяхме да стабилизираме финансовото състояние на общината. Въпреки затрудненията, успяхме да реализираме инфраструктурни проекти, ремонтирахме стари улици, които бяха в много окаяно състояние. 30-40 години не бяха ремонтирани. Кандидатствахме по проекти, по европрограмите, по програмата за развитие на селските райони. Успяхме да направим детски площадки, спортни площадки, обновихме детските градини. Училищата ни са готови за първия учебен ден, защото ако се затворят училищата, и това ще затрудни повече положението, защото много родители има, които са на работа, няма кой да гледа тия деца. Няма кой да се грижи за тях, някои хора нямат близки. Надявам се, нали, да продължи съвсем нормално. Има и родители, които нямат възможност да осигурят технически децата им да учат от вкъщи. 2020 година ни постави пред неочаквано сериозно изпитание. Изведнъж се озовахме в ситуация, която всички заедно се борихме. Нивото на безработицата се вдигна. Много хора от чужбина се завърнаха и останаха без работа. Първоначално в Омуртаг нямаше регистрирани случаи на заразата, но за да внесем сигурност и спокойствие на жителите, наред с всички останали мерки, ние въведохме вечерен час. Той се възприе изключително добре от населението, за което им благодаря. Благодаря им и за отговорното поведение и търпението през тези дни на изпитанията. Нека винаги бъдем единни и с разбирателство и взаимна подкрепа да продължаваме да вървим към бъдещето. Убеден съм, че заедно можем повече и съм сигурен, че по-добрите дни предстоят. Къщата на баба Иванка Хаджийка, така е известна тя в нашия град Омуртаг. Искам да отбележа, че това е последната представителна жилищна сграда, останала от стария Осман пазар. Това е големия салон или посрещникът, в който са приемани гостите в тази богатска, както виждате, къща. Огледалото е виенско, полилеете от Божи гроб, това е полилей със свещи. Първа зала, която е посветена на ранната история на нашия град. Гравирата, която виждате в момента, най-ранното известно изображение на града. И това е изглед от север към юг. Статия от възрожденските вестници. Един от най-старите експонати от град Осман пазар. Ето ги учителите на стария град Осман пазар.
ролята на учителите за въздигането на българското общество. Това е даскал Боян Керимичев. Ето е залата, посветена на руско-турската освободителна война и освобождаването на град Осман Пазар от османска власт. И оръжието на свободата. Това е знаменитата пушка Кранка, а до нея е казашката шашка на знаменитите казаци. Печката, която виждате, е английска, вероятно е произвеждана специално за пазарите на изтока. А тук, от предосвобожденската епоха, може да се каже, че прелитаме и пред нас е скафандъра на Александър Александров. Скафандъра, който виждате, е единственият неповреден скафандър, който е експлодиран в България. Община Омуртаг подписа споразумение с РОМАКТ, програма на Европейския съюз. По инициатива на РДВР Търговище ще се проведе тимбилдинг обучение съвместно с местната активна група и служители на РДВР и на РПО Омуртаг и представители на местната власт по проблемите на ромската общност. На територията на община Омуртаг имаме дневен център за стари хора, имаме дневен социален патронаж, където в момента кандидатствахме по програмата за топъл обяд. До сега хранихме 80 човека, сега в момента увеличихме да храним 170 човека още. И включихме, освен града, три села. Село Паничено, Станец и Великденче. И в тия села се кара храна. Искаме да разшириме домашния социален патронаж, да караме в всички населени места храна, защото има голям интерес от гражданите. Тази година е, може би, една от най-големите сушеви години за нашия район. В момента сме на режим на водата, имаме през ден вода само нощен. Ако продължи тая суша, режима ще се увеличи. За разрешаването на проблема изготвихме технически проект. Го зонирахме на три етапа, на три зони. Ниска зона първи етап, средна зона втори етап и висока зона трети етап. Проектът ни е на стойност 13 милиона 216 хиляди лева, което е непосилно за бюджета на община Омуртаг. Те ни е нужно национално и европейско финансиране. Без помощ от държавата няма да може да разрешим този проблем. Но проблема се държи на скритите аварии, които са на амортизираната вътрешна водопроводна мрежа, която е на повече от 55 години. Това, което сме заложили, да може да реализираме проекта, да бъдат изцяло 100% сменени всички водопроводи. Имаме и други проекти за изграждането на нови улици, тротуари, спортни площадки. Имаме проект за спортната зала на стадиона. Града ни е много хубав. Имаме изграден авиокосмически парк в чест на Александър Александров. Млад съм, амбициран съм, искам да направя много за моята община Омуртаг, но съм ограничен с финансовите възможности. Пожелавам на омуртагчани много здраве, благополучие и много енергия, за да преодолеем успешно новите предизвикателства. Здравейте,
Аз съм доктор Юлиян Найденов, кмет на община Силистра, трети мандат. Община Силистра продължава да работи по всички сфери, изпълнявайки изискванията на епидемиологичната обстановка и реализирайки дейностите и проектите, които са предвидени да бъдат изпълнени в настоящия период и през тази година. Проекти, финансирани по европейските програми, които са заложени в инвестиционната програма и програмата за развитие на община Силистра. Завършихме успешно проекта по реконструкция и рехабилитация на улица Симеон Велики в град Силистра. В момента работиме по проектите внедряване на мерки за енергийната ефективност в сградата на Общинска администрация Силистра. Друг проект, по който се работи към настоящия момент, е енергийната ефективност за чист въздух в град Силистра. Обновяване и внедряване на мерки за енергийна ефективност в многофамилни жилищни сгради. Работим също така по изграждане на жилищна сграда за социални нужди, която първа копка на този проект ще бъде направена само след няколко дни. Другият проект, по който работим към настоящия момент, е обновяване и внедряване на мерки за енергийна ефективност в сградата на драматичния театър Сава Доброплодни, град Силистра. Също така се реализира проекта осигуряване на ефективна инфраструктура в подкрепа на процеса на деинституциализация на грижите за децата. Продължават дейностите и по друг социален проект – социални услуги в общността за възрастни хора и хора с увреждания в нашия град. Трябва да споменем, разбира се, и проектите, които работим по трансграничното сътрудничество по програмата Интеррег с нашите румънски колеги. Два са проектите, които се реализират към настоящия момент. Единият от тях се работи с община Кълъраш. Това е проекта Херкулес – развитие на общия туризъм и възстановяване на културното наследство. Другият проект, по който работим с нашите приятели и колеги от Новодари, е екологично чист транспорт в трансграничната зона на Водари – Силистра. В контекста на епидемичната ситуация в страната, община Силистра осигури непрекъснат процес при предоставяне на социалните услуги на всички нуждаещи се лица. Раздадени са хиляди маски, всеки ден се извършваше контрол по поръчителните мерки за защита на хората и се инициираха мерки за превенция. Това бе един много труден момент за всички нас. Домашният социален патронаж и към момента обслужва ежемесечно над 350 потребители в нужда на територията на цялата община, като доставя по домовете на всеки топла храна. Не преустановиха дейността си и личните асистенти, обгрижвайки ежедневно своите 260 потребители. Обхванати са над 500 лица от общината, на които ежедневно се оказва подкрепа за снабдяване с хранителни продукти и лекарства, заплащане на битови сметки, извършване на административни услуги, предоставяне на здравни, социални и рехабилитационни услуги. И тази година, въпреки обстановката, предлагаме на нашите съграждани богата и разнообразна културна програма с акцент празника на Силистра, като отново трябва да споменем, че спазваме всички противоепидемични мерки, които са задължителни по заповедите на Министерството на здравеопазването и на РЗИ.
С поредица от прояви се включваме и в Европейските дни на наследството през месец септември, които участват много наши съграждани. Продължаваме да работим по популяризиране на историята, културата, природата на Силистра, като един древен европейски град, град с творчески дух и достижения. Здравейте, казвам се Веселин Аврамов, уредник съм на отдел Българските земи, 15-19 век. В крепостта Меджитабия, екскурзовод съм. Благодарствена колона на султан Махмуд II по повод идването му в града от 1831. Тук са се водили изключително тежки битки по време на Кримската война. Тази зала отразява историята на Силистра 14-17 век. Край на 16 век, тук са основните битки. Между османците, ние сме първи регион от Северна България, от трите България. А е във Видинското на Иван Слицевин, Търновското на Иван Шишман и тук е Деспот Добротица. Посока на османския луч и се получава добро държава. Посока Добротица. Тук се бъдат невероятно тежки боеве. Просто това е историята на Силистра. Непрекъснати битки. Една от най-решаващите войни е тази при Силистра 1810 година, когато града е превзет. Хелмут фон Мотке, това е неговия съветник. Край самия град, три редута, Силистра става първата непревзимаема крепост на Балканите. Това е метал, на който града е изобразен. И е нещо невероятно. В чест на Кримската война специално създаден, защото всички битки стават край Силистра. Това е народна песен от село Калипетрово по повод строителството на Меджитабия, тъй като е строено от местни диогери, 300 български диогери, водени от майстора Белчо Генчев от Дряново. Те строят 9 таби, с които е свързана цялата система на отбрана на Силистренската крепост. От 1841 до 1853 година януари месец. В дни на пандемия сме. Светът е все още под заплаха. В хода на динамиката на деня, на неотложното вземане на решение, на всяка лична история, спасителният акт е подаването на ръка, обединението, работата и грижи. И десетки, дори стотици са онези, които мобилизираха съзнанието, бизнеса и усърдието си, за да помагат. Във всички езици по света няма по-силна дума от благодаря. Затова днес е време да благодарим на всички, носещи Силистра в сърцето си, с най-висшата грижа, тази за хората, наречена хуманизъм. Тази любов е важна, за да я предадем на нашите деца, на нашите внуци. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.